Имаме мистери бокс на всички пожиратели и ще ги отворим точно в 3 часа през нощта. Имаме самолет-пожирател. Той ще ни изяде в началото на видеото! Да се крием! Самолетът-пожирател оживя! Това е Евгений! Той кацна! А също така имаме и кутията на Тома Секси! Този клаксон ще ни побърка! Но също така имаме и автобус-пожирател! Момчета, внимавайте! За малко да ви ухапе! А също така имаме и кутията на Чучо Чарос! Хванах го, момчета! Мислех, че ще ни избяга! Вътре има истинско зло! Момчета, имаме таен мистери бокс, но за момента не можем да го отворим. Ако ви е интересно да разберете какво има вътре, моля, съберете 15 000 лайка. Само така, веригите ще се разпаднат и ще можем да погледнем вътре. Но ще ви кажа едно, ще бъде много опасно! Така че, моля, служете лайк. А първата кутия, която ще отворим, ще бъде автобусът-пожирател. Момчета, вижте какво намерих! Това е аптечката от автобуса пожирател! Само, че е в някаква слус. И цялата е обгоряла! Автобусът пожирател какво? За безопасността ли се грижи? Хайде да видим какво има вътре. Така, по идея, трябва да има различни бинтове, хапчета. Момчета, видяхте ли това? Вътре има мозъци, пръсти, зъби! Надявам се да не са човешки! Така, нека се стегнем и да погледнем пак. О, ама това са желирани бомбони. Виж, не е истинско. Може да се яде. Ще си взема един пръст. Много вкусен желиран бомбон. Това е много вкусно! Андрей се превърна в вампир! Стига де! Това е шега, нали са желирани бомбони? Фух, аз пък си помислих, че ще ме ухапеш и ще ме изядеш! Хайде по-добре да пробваме очите. Струва ми се, че те са най-вкусни. Изглежда от тази аптечка може да се вземат само по 2 желирани бомбончета. Аз взех едно! Значи аптечката не може да брои. Така, добре, прибирай я по-далеч. Нека да видим какво друго има в Мистери Бокс. Тук има някаква шапка, момчета. Някакъв череп! Не е само череп. Така, ще се опитам да го извадя. Нещо тежко е. Момчета, това е скелетът на пътник от автобуса пожирател. Или на негова жертва! Не го дръж, служи го на масата! Така. Вижте, момчета, в ръката си държи някакъв билет. Еднопосочен билет за оня свят. Момчета, това е клаксонът на автобуса пожирател. Той е някъде наблизо. Много ме е страх! Чухте ли? Мина някъде съвсем близо до студиото ни. Имахме късмет! Така, давай по-бързо да видим какво друго има в Мистери Бокс преди да се е върнал. Так. Пожарогасител! Изглежда като детски! Не можех да спра! Ти как си, добре ли си? Да! Автобусът пожирател се върна за нас! Той е право в студиото ни! Бързо, грабвай Мистери Бокс и да бягаме! Така, нека да видим, може би в Мистери Бокс има нещо, което може да ни спаси от автобуса пожирател. Так. Още един череп! Абе, чакай малко, тихо! Това не е истински череп. Вътре има някаква течност. Струва ми се, че това е ароматизатор за кола. Само, че на нищо не мирише. Виж, там има някакъв бутон. Така, я да го натисна. Направо
напразно натиснахме този бутон, за малко да се задушим. Всъщност по този начин отвлякохме вниманието на автобуса пожирател и се скрихме зад другия диван. Добре, да видим какво още има в този мистери бокс. Така! Вижте, момчета! Това е воланът на автобуса пожирател! Сега ще го паркирам! Не работи. Какво да правим? Виж, тук има някаква инструкция. Воланът на пожирателя на автобуси явно е изтощен, но за да се зареди, момчетата от канала Мистер Дрю трябва да пишат много коментари. Момчета, пишете всякакви коментари и тогава ще заредим волана на 100%. Хайде, момчета! Само на вас ни е надеждата! Пишете коментари! Виж, воланът започна да се зарежда! Почти на 100% е! Хайде, момчета! Още повече коментари! Проработи! Така! А сега нека да се опитаме да поуправляваме автобуса пожирател! Така! Да завием наляво! Автобусът пожирател също зави наляво! Сега надясно! А сега се разкарай от студиото ни! Назад! Проработи, момчета! Отървахме се от автобуса пожирател! В тази кутия, между другото, няма нищо повече. Празна е! Хайде да отваряме следващия мистери бокс! Така, момчета, нека да изберем следващия мистери бокс. Момчета, видяхте ли това? Червената верига изчезна, но останаха оранжевата и зелената. Да, момчета, този мистери бокс се отваря според това как слагате лайкове. Току-що се разпадна червената верига, но съвсем скоро, ако сложите лайк, ще се разпадне оранжевата, а след това и зелената. И чак след това ще разберем какво има вътре в този мистери бокс. Така че не забравяйте да слагате лайкове. Така, а следващата кутия, която ще изберем, ще бъде самолетът пожирател. О, момчета, тук има истинска спасителна жилетка. Момчета, вижте, тя е истинска. Дори има спасителна свирка. О, колко силно! За малко да оглушея. Нека да я премерим. Винаги съм си мечтал да я облека. Как изглеждам? Яко! А за какво е това въженце? Леле, виж ти! Изглежда жилетката беше повредена, надуваше се безкрайно и накрая се спука. Но аз съм добре. Нека да видим какво друго има в този мистери бокс. Нещо много тежко! Момчета, вижте! Това е куфарът на някакъв пътник! Изглежда е на дете! Вижте какви сладки стикери! Да, много е яко! Ами, ако това дете е забравило играчки вътре. Или някоя игрова конзола! Нека да погледнем! Сигурно има нещо ценно вътре. Балони! Обичам балони! Но са някак страшни! Ето череп, тиква, паяци! Ти какво, вече и от балони ли се плашиш? Евген беше прав. Това не са обикновени балони. Вътре имаше някаква гадна слуз. И между другото, в куфара няма нищо друго. Нека да видим какво още има в кутията. Някакъв бутон. Това не е просто бутон. Това е бутон за катапултиране. Колко яко! А какво е катапултиране? Не знаеш ли? Това е, когато натиснеш бутона и ти дават бомбонче. Не! Яко! Къде са ми бомбоните? Да не би да ме излъга? Ти наистина ли не знаеш какво е катапултиране? Мисля, че и момчетата не знаят. Момчета, това нещо е измислено за пилотите на самолети. Когато възникне някаква извънредна ситуация, пилотът натиска бутона и бива изхвърлен от самолета, а след това се приземява внимателно с парашут. Това нещо е измислено за безопасност. Много интересно. Не го знаех това. Ще прибера бутона по-далеч. А ти виж какво още има в кутията. Така! Момчета, вижте, това е истинска кислородна маска, а това е бутилка с 100% кислород от авиокомпанията на самолета пожирател.
А ти мислиш ли, че там има кислород? Виж колко е страшен. Не знам, но дай да пробваме ето така, настрани. Фу! Някакъв застоял въздух, сякаш някой се е изпърдял. Така, дай да го махнем настрани. Да видим какво още има в тази кутия. О, някакво куфарче. Ще се опитам да го извадя. Много е тежко. Някакъв много як кейс. Дай да го отворим. Давай. Хора, трябва да го видите това. Хора, това е пулт за дистанционно управление на самолет. Само вижте, тук има микрофон за връзка с диспетчера, штурвал за управление на самия самолет, радар, клавиатура и някакъв екран. А дай да чуем последното съобщение от този самолет. Давай! Приемам. Чува ли се? Изисквам спешно кацане. Нашият самолет има огромна паст. Приемам. Повтарям. Огромна паст. Така значи се е появил самолетът пожирател. Хора, точно в този момент към нас се приближава неидентифициран летящ обект. Все по-близо е. Какво ли може да е това? Той е точно на покрива ни. Дайте да видим на камерата какво е това. Хора, самолетът пожирател в момента е на нашия покрив. Той го руши и иска да ни изяде. Така, без паника. Нали имаме пулт за управление? Дай да се опитаме да насочим този самолет някъде далеч от нас. Ага, сега ще пробвам. Не работи! Управлението е блокирано. Така, трябва да направим нещо. Вижте, хора, появи се инструкция за деблокиране. Хора, трябва някой, който гледа това видео в момента, веднага да даде един лайк. Само така можем да победим този пожирател. Иначе просто ще ни изяде. Проработи! Давай! Така, завивам наляво. И го закарва натам. Изглежда проработи. Успяхме! Той отлетя! Евген, виж, може би има още нещо в мистери бокса. Празно е! Тогава дай да отворим нов. Виж, остана само един лайк, за да изчезне оранжевата верига. Хора, хайде, слагайте лайкове! Хора, страхотни сте! Много се надяваме, че ще успеете да съберете 5000 лайка до края на видеото. Само тогава ще разберем какво има в тайния мистери бокс, но за сега предлагам да отворим Чучу Чарлз. Хора, вижте какво намерих! Това е свирката на машиниста! Колко яко! Дай да свирнем с нея! Чуваш ли? Някой идва! И то много бързо! Да, хора! Някой се приближава към студиото ни в момента. Най-вероятно, това е Чучу Чарлз, който тича към свирката си. Взимай мистери бокса и да се крием под масата. Той вече е тук! Трябва да направим нещо по въпроса! Дай да видим. Може би в мистери бокса има нещо, което ще ни спаси от Чучу Чарлз. Така. Хора, вижте какво намерих. Това е цяла кутия с въглища от Чучу Чарлз. Супер! Чучу Чарлз нали е парен локомотив и се храни с въглища. Може би просто е дошъл за тази кутия. Да, прав си. Може пък изобщо да е добър. Дай да му дадем тази кутия. Само че да го направим някак внимателно. Така че все пак да не ни забележи. Давай! Така, изглежда направихме някаква глупост. Колкото повече въглища яде локомотива, толкова по-мощен става. А Чучу Чарлз заради въглищата стана още по-зъл. Андрей, виж в мистери бокса! Може би там има нещо, което ще ни спаси! Тук има някаква кутия. Ще се опитам да я извадя. Хора, вижте! Тук пише, че това е лостът за спиране на Чучу Чарлз. Но тази кутия е в вериги. Дай да се опитаме да я отворим. Не става! Виж, за да отворим тази кутия, ни трябва само още един абонат.
Хора, моля ви, който не е абониран, точно сега да натисне бутона абониране. Спасете ни от Чучу Чарлз. Само вие можете да го направите. Хайде, натискайте! Хора, благодаря ви много! Веригата изчезна! Между другото, на кутията пише "Не отваряй". Мисля, че самият Чучу Чарлз го е написал, за да не може никой да го спре. Така, завъртаме! Вижте, хора, този лост точно сега ще го спре. Какво? Доигра ли ти се? Да, хора, победихме Чучу Чарлз. Да отидем да го разгледаме отблизо. Чучу Чарлз се превърна в плюшена играчка. И между другото, вътре има нещо. Хора, ако искате да видите видео, в което отваряме играчки пожиратели, напишете го в коментарите и ще направим такова видео. Между другото, мистери боксът вече е празен. Да отидем тогава да отворим следващия. Виж, останаха 1000 лайка до отварянето на тайния мистери бокс. Хора, хайде, слагайте колкото се може повече лайкове и само тогава зелената верига ще се разпадне и ще разберем какво има вътре. Много ни е интересно, но най-вероятно там има истинско зло. А за сега, нека да отворим мистери бокса на Томас Екзи. Хора, тук в кутията има още една кутия. Ще се опитам да я извадя. Тежка е! Хора, вижте! Това е железопътна линия! Има и локомотив! Дай да я сглобим тук на масата точно сега! Давай! Давай, не забравяй! Трябват ни всички части! Ето я инструкцията! Тадам! Готово! Хора, само вижте каква яка железопътна линия се получи. Сякаш минава някъде през мини. Вижте някакви кристали, сякаш е шахта. Страхотно, нали? Да пуснем нашия Томас. Нека да покара. Така, слагаме Томас на релсите, натискаме ето това червено лостче, колелцата се завъртяха и тръгваме. Така, нека първо да мине под моста. Давай, Томас, ще се справиш? Така. А сега по моста. Само че там ни свършиха релсите. Томас, сега ще се разбиеш. Всичко се размина. Томас, как си? Добре съм, хора! Томас, много се радваме за теб. Това беше наистина яко. Добре, дай да видим what else is in the mystery box. Така, тук има някаква кутийка. Това какво е? Някаква гъба ли? Не е ясно. Дай да я отворим. Давай. На външен вид прилича на захарен памук. Така. Да, захарен памук е. Дай да пробваме. Солене! На Томас Екзи! Захарният памук е солен! Много е гаден. Дай да го прибера някъде. А аз през това време ще видя какво още има тук. Така. Тук има някакво шишенце. Пише отвара XE. Вау! Това нещо може да направи обикновената версия на версия XE. Тоест, теоретично, можем сега да капнем на Томас от тази отвара и той ще стане Томас XE. А той няма ли да ни изяде? Абе, това е просто играчка. Дайте да пробваме. Мисля, че няколко капки ще стигнат. О! Хора, вижте! Получи се! Томас XE! Появиха му се крака! Да бягаме! Чакай малко де, това е просто играчка. Сега ще ти докажа. Ай! Ухапаме по пръста! Нали ти казах, а ако беше по-голям, щеше да те изяде. Виж! Томас Ексе! Просто взе, че избяга от студиото ни. В кутията, между другото, няма нищо друго. Добре, да видим колко лайка остават до отварянето на тайната кутия. Момчета, остава само един лайк и тогава ще разберем на кого е този таен мистери бокс. Ако ви е интересно, сложете го точно сега. Момчета, това е къщата глава! Той е огромен и опасен! Дай да не го отваряме!
Зрителите сложиха лайкове. Не можем да постъпим иначе. Нека да надникнем какво има вътре. Вау, момчета! Само вижте! Това е онова нещо, което се закача на вратата и се използва вместо звънец. Трябва само да вземеш халката и да почукаш с нея по вратата. Яко, нали? Дай да пробваме! Не, чакай! Това може да е много опасно. Защо? Защото може да дойде къщата глава, точно както идваха другите чудовища при нас и да се опита да ни изяде. Добре, прав си! О, виж, това е къщата глава! Защо го направи? Ами яко е! Усещаш ли? Сякаш студиото ни се отделя от земята! Сякаш се успокоява. Дай да видим през охранителната камера какво изобщо става там! Кой дойде при мен? Студиото ни се превърна в къщата глава! Момчета, спешно вижте това видео, което се появи на екраните ви. Много е интересно! Там рискувахме живота си, а сега скачаме от това студио и се спасяваме!